Какво ще го накара да ти предложи брак? В самото начало мъже са най-силно привлечени от нашата визия, след това от това какво може да им дадем като стойност и като личностни качества. Но това, за жалост, не може да го накара да се влюби в теб. Ако ти постоянно си в лошо настроение, когато сте заедно, той може да остане с теб за дълги години, но няма да ти предложи брак. Ако постоянно се оплакваш, ако постоянно му натякваш някакви неща, мрънкаш и искаш от него различни неща, то той няма да ти предложи брак. Ако има своето лично свободно време, ако не се чувства твърде ограничен в тази връзка и може спокойно да стои и да се чувства комфортно, когато двамата сте заедно, той да си почива и да се чувства свободен в ума си. Ето това ще го накара да се омъжи с теб. Ако искаш да разбереш повече за връзките и за това как да имаме успешни взаимоотношения, ти препоръчвам на първо